Изтисваме. Издишваме. Факт! Предстоят ни велики промени, които се дължат на рядкото разпределение на планетите. Човечеството, мили мои, никога, повтарям никога, потретвам никога, не е било свидетел на подобно планетарно разпределение. Това беше от мен за днес, по нашето пътешествие по пътя към изобилието и добротата. Ако имате време, естествено, че имате време, ние всички заедно в едно на тази планета в момента сме под карантина. Така че моят съвет за вашето усъвършенстване като личност е да използвате вашето време, за да се присъедините към лайфът на най-новия подкаст в интернет пространството, който се нарича в изолация. Peace out, motherfuckers! Hey, say it! Yeah, I see you!